Вандалски набези, които са оставили без ток големи райони от централната част на Бургас през последните дни. Имало и разбити шахти, откраднати са предпазители и електрически кабели. От община Бургас уточниха, че извършват огледи, за да установят точния брой потрошени шахти. За пореден път е било разбито и помещение в Морската градина, където се намира апаратурата за светлините на Бургаския мост и част от алеите по крайбрежната алея. Кой стои зад набезите? Има ли задържани за тия посегателства? Цеца Алексова ще ни каже. Добро утро. Цеца, добро утро. Просто вандалство, за да се троши и да се изпитва някакво удоволствие от това, или им трябват кабели, за да ги предават някъде? По морето, нали знаеш, Вики, обикновено казват ден, година храни. Явно задържаният е бил точно на този принцип. Решил е в нощта на 29 срещу 30 май да си набави една сума пари, като естествено е откраднал кабели. Задържан е още на следващия ден, след като общината е подала сигнал на дежурния телефон 112. Криминалистите от Първо районно полицейско управление в Бургас са задържали 19 годишен младеж, но повече за него сега от старши инспектор Станимир Владинов, който е началник сектор криминална полиция към Първо районно. Добро утро. Какъв е този младеж и какво установихте? Младеж е многократно криминално проявен. Започнал е да извършва престъпления още от времето, когато е бил непълнолетен. Излежала и присъда лишаване от свобода. Мога да кажа, че на 29-ти сутринта е получен сигнал за извършена кражба на кабел по протежението на улица Гладстон в град Бургас. Своевременно е сформирана група и на място е констатирано, че липсва захранващ кабел за улично осветление между 9 шахти на улица Гладстон. Своевременно е образувано досъдебно производство, извършени са процесуални действия, както и множество оперативно-издирвателни мероприятия, вследствие на които е заловен и задържан извършителя. Какво установихте на място в тези шахти? Как е крал? Все пак там минава, предполагам, електричество под високо напрежение. Да, така е. Просто лицето е срязало кабелите във всяка една шахта и след това е издърпало парчета от кабел. Част от този кабел е установен. Към момента и електрозахранването е възстановено. Става въпрос за почти 2/3 от комплекс Възраждане, който е централна градска част. Да, точно така. Къде и как е предаван откраднатия кабел обаче? Установихте ли пункт за изкупуване на цветни метали, който всъщност е изкупувал откраднато? Всъщност, стара практика е извършителя да не предава директно кабела в пункт. Предават ги обикновено на други лица от квартал Победа и преминава през няколко ръце, докато стигне до някой пункт. Което какво означава? Той го продава на безценица? Точно така. Продава на много ниска цена на други лица от квартал Победа. Впоследствие вече някой официално го продава в пункт. А тези лица разследват ли се предвид на това, че вероятно това не е първият такъв вандалски акт? Разбира се и срещу тях ще бъдат предприети съответните мерки. А иначе как контролирате пунктовете за изкупуване на цветни метали? Това във вашите приоритети? Да, разбира се, полицията извършва контрол чрез ежемесечни проверки, понякога и седмични дори. Но обикновено цветните метали са бързо оборотна стока, така да кажа. Много бързо била препродадена. А каква е съдбата на крадецът, който вие сте задържали 19 годишен, в момента в ареста ли? Не, след като беше задържан за 24 часа, беше освободен, но днес ще бъдат внесени документи в районна прокуратура Бургас с цел вземането на постоянна мярка за държане под стража. Много ви благодаря за този разговор. Както разбрахте, 19-годишният криминално проявен и със съдебно минало е бил освободен след изтеклите 24 часа, по които е работила полицията. Днес се очаква да му бъде поискана постоянна мярка за държане под стража. Цеце, наистина ли се казва Исус
От Победа. Исус от квартал Победа. Сега ще попитам, водещите питат наистина ли се казва Исус? Да. Исус остави без ток квартал Възраждане. Исус е на свобода, но може да бъде за постоянно на мярка, ще му се иска. С богато криминално досие. Исус е излязъл и от затвора наскоро. Сега, да, звучи абсурдно тази история. Излязъл е, за да си набере кабели из Бургас. Мисля, че тая мода е в миналото. Стои въпроса и как се пази тази инфраструктура, за да не потъва Бургас в мрак по волята на Исус, по волята Исусова, не знам. Цеци, благодарим ти.